Като цяло в така, науката въобще за възпитанието се обособяват 4 основни родителски стила, в зависимост от степента на израз на любов от една страна и от друга страна контрола или забраните, границите, които родителя поставя. И всъщност там, където имаме много ниско ниво на любов и ниско ниво на, да кажем, контрол, забрани от страна на родители, имаме един такъв стил родителство, който почвам от него, защото всъщност той може би е най-отровният, незаинтересованото родителство. Просто там е отсъстващия родител. Той нито се грижи за детето, нито го възпитава, нито го дисциплинира въобще. Това е един родител, който няма особена роля в живота на детето си. И всъщност ние си говорихме, че от една страна изненадващо, но изследванията показват, че не децата живяли в състояние на насилие с да кажем, най-забавено развитие, а децата, които са неглижирани. Говорим дори чисто институционално. Дечицата, които са израснали в институция с отсъстващ човек, с когото да осъществят пълноценна връзка, са много по-назад в развитието си, отколкото деца живяли в ситуация на насилие, без значение дали е вербално, емоционално, физическо или каквото и да било. Защо? Защото дори и насилието пак поражда някаква реакция в човека. Има някакво взаимодействие, било той с негативен знак, което би могло да доведе в човека до мобилизация и до изграждане на умения, на механизми за справяне. Докато липсата на фигура, с която да взаимодействаш, създава нищо. Създава една празнота. Там липсва това двигателче, липсва този тригър, който всъщност да развива дори чисто неврологично детето. Затова, примерно, и физиологично деца, които са израсли в тъмнина, защото има такива случаи, например, отвлечени деца, въобще в сферата на психопатията, като отношение към децата, но деца, които са израснали в тъмнина, никога не се развива зрителния им нерв. Когато е пропуснато известно време, след това дори да бъдат спасени и изведени вече, те никога повече не могат да възстановят зрението си. Затова всъщност тук е той липсващ родител. Няма да го абсолютизираме, той може да не е изцяло липсваща фигура в живота на детето, но може да е толкова ангажиран, че нито да дава любов на детето, нито да дава насоки за живота му, нищо. Просто един родител, който е ангажиран, може да е ангажиран с работата си, може да е ангажиран със своите травми и със своите битки в живота, защото не винаги родителите имаме ресурса въобще за дете в живота си. Има ситуации, в които детето се появява, но ние не сме готови въобще за ролята на родител, тъй като самите ние още не сме напуснали трудностите на нашето детство, така да го кажем. От другата страна, пък там, където имаме ниска степен на любов, обаче е много висока степен на забрани, тук е авторитарното родителство. Тук родителя е изключително загрижен и ангажиран към дисциплината, възпитанието, образованието на детето. Не в положителен смисъл, обаче бих казала, тъй като личността на детето не е съществена. Няма тази топла грижа, как се чувства то, какво е то всъщност. Нали, това е естествено любопитство. Има изисквания, има очаквания, има задължения, има забрани, без топлина, без подкрепа и без разбиране. Някъде може би тук, пак казвам, не в такава абсолютна степен, тъй като по-рядко се наблюдават в чистата си форма тези 4 стила родителство. Нямаме за цел да поставяме етикети, да кажем този родител е такъв. Истината е, че ние всички сме всички видове родители в различни моменти от нашия живот и това е напълно нормално. Но някъде по-към тази част може би сме възпитавани по-голямата част от нас, просто защото поколението на нашите родители, да не говорим пък на нашите баби и дядовци, там въобще личността не е имала толкова голямо значение.
Там е важно обществото, нормата, рамката, какво ще кажат хората, какво ще си помислят хората. Има изключения, има такива бисерчета, родители, които още тогава било то са имали вътрешното усещане за това, било то са успели в рамките на своя живот да пречупят модела, който самите те са получили. Но факт е, че общо взето нашето поколение е поколение на родители, които сме гранични. Идваме от семейства, в които сме възпитавани доста по-строго, в които не сме имали пространството да изразяваме емоциите си. Истината е, че в моето детство поне, не знам как е било при вас, но моите родители не са имали въобще културата да осъзнаят аз през какви емоционални състояния преминавам, че това е напълно нормално, че всичко, от което се нуждае в този момент, просто да знам, че са до мен и че ме обичат, че и това ще мине, че всичко ще е наред. И обикновено нашите родители се страхуваха от тези наши състояния и гледаха много бързо да ги прекратят. Просто защото лесно приемаме радостта в децата ни, обаче пък гнева, тъгата, разочарованието, ревността будят в нас много голям дискомфорт, когато ги виждаме. И до голяма степен това ние да преживяваме по този начин нещата е просто защото ние самите сме отглеждани някъде тук в този сектор. Разбира се, родителите ни са направили това, което са могли да направят. Най-доброто възможно. И не казвам това с обвинения към тях, защото те са ни дали това, което наистина са имали, което са могли. Но това не означава, че ние не си носим нашите травми и нашите дефицити. Аз много дълги години живеех с мисълта, че съм имала прекрасно детство и всъщност много хармонично родителско семейство и ми отне много време, за да мога да призная пред себе си моментите, в които не съм се чувствала добре в това детство, моментите, в които хармонията не е била чак толкова голяма, колкото съм си изфантазирала и колкото ми се е искало да бъде. И да погледна много искрено нещата в себе си, просто защото аз ги усещах как напират в мен покрай децата ми, но не можех да разбера всъщност защо това е така. И това е процес в много от нас. Третият тип родителство, в който имаме много висока степен на любов, обаче доста ниска степен на контрол и насока от страна на родителя, това е пък либералното родителство. И всъщност, тук виждам незаинтересован стил. И всъщност те са, как да кажа така, противоположни с авторитарното, защото пък при либералното родителство има топлотата, има разбирането, има подкрепата, има нежността. Обаче пък там родителите било то се притесняват или въобще нямат желание, не поставят рамката. Забрана и контрол не го разбирайте в този негативен смисъл на думата. Разбирайте ги като нужната рамка, за да може едно дете да оформи в себе си моралните си представи, кое е правилно, кое е неправилно, кое е добро, кое е зло, кое е полезно и кое не. И всъщност говорихме си за това, че до голяма степен закономерно отглеждани по-скоро в една така доближаваща се до по-авторитарната среда, голяма част от родителите, с които и аз включително се срещам, отиват в така другата противоположност и по-скоро в полето на либералното родителство, в което се опитваме да компенсираме всичко, което ние не сме получили. И понеже има един такъв вътрешен път, който трябва да се извърви, когато човек е отглеждан по един начин, но иска да бъде друг родител и не иска да преповтаря модела. Повърхностният вариант на извървяването на този път е просто отиването в другата крайност. Защото там сме застраховани, че няма да сме същите като нашите мама и татко. И много родители, без да искат инстинктивно, или преповтарят модела, или пък ако са открили, че този модел не е бил най-добрия,
отиват в другата крайност и всъщност реагират по коренно противоположния начин, като пропускаме дори моментите, в които е здравословно и необходимо и задължително да кажем на детето стоп до тук. И всъщност при либералното родителство, понеже сега ще си поговорим малко и за тази семейна схема, за която говорихме преди, обаче тук сме си приятелчета с децата. Тук няма иерархия в семейството. Липсва възпитателния момент все едно. Да, ние сме много равнопоставени и примерно това е идея, която също много често срещам в родителите, да се сбърка уважението към детската личност, което е задължително, неминуемо, толкова съществено за възпитанието, но да се сбърка уважението с идеята, че сме си равни, аз и детето. Така че в либералното родителство всъщност нямаме родителство, имаме, примерно, приятелство. И много интересно, че дългосрочни изследвания, това също ви го споделих преди време, не знам дали си спомните, но какво значи дългосрочни изследвания? Това са тези лонгитюдни изследвания. Те продължават много години. Те проследяват дадено явление не в рамките на година, 2 или 5. Това при подобни изследвания, това, което е установено, че в дългосрочен план плодовете от авторитарното и либералното родителство са много сходни. И в двата случая се наблюдава вид незрялост в децата. Защото тук на децата не им е позволено да съзреят, тъй като външният контрол е толкова силен, че те не развиват своя вътрешен контрол. Там факторът е единствено външен, има винаги санкции, винаги забрани, винаги неща, които идват отвън. И всъщност на детето не е дадено това пространство, то да развие своето вътрешно двигателче, да прави нещо, вътрешната си мотивация или вътрешната си преценка, въобще да експериментира, да сгреши, нали, да има една такава разумна свобода, в рамките на която човек съзрява. При либералното родителство пък, въпреки че пък там е дадена цялата свобода, липсата пък на рамка е тази, която довежда до много сходни резултати, защото там пък децата са демотивирани поради липсата на рамка. И всъщност са много изгубени и отново няма тази вътрешна структура на личността, която е способна да се мотивира, да има цели, да има желания. Когато всичко е позволено, не знам дали сте имали в живота си наблюдение на такива деца или такива хора, когато всичко е позволено, човек не изпитва удоволствие от нищо. И всъщност в либералното родителство това пък се случва някак. Родителите го правим с най-добрата идея да дадем на децата свобода, за да могат да се развият. Обаче, реално резултатите, които постигаме, са много близки в дългосрочен план до тези, които се постигат и когато се работи с твърде много забрани. Има една поговорка, свободата идва с дисциплината. Те са скачени съдове. Да. Не знам дали видях, споменавам на вас, има една мисъл на Мария Монтесори, която много харесвам. И всъщност тя описва тези двете състояния и третото, за което ще говорим сега, но тя казва, че родителят трябва да бъде като бряг, не като бент. Ако сме бент пред развитието на детето, ако просто си представим детето като една река, която тече, и ние сме бента, който постоянно спира това детско развитие, реката ще прелее. Няма как, тя няма как да продължи своето развитие. Ако обаче липсва бряг, какво се случва? Пак това се случва. Пак има това разливане и липсва тази насока. И всъщност родителя като бряг, това е авторитетният родител. Защото там имаме висока степен на любов. Там родителя е топъл, той е подкрепящ, разбиращ, загрижен. Но също така имаме и нужната рамка. Имаме правилата, съобразени с възрастта. Имаме, пак казвам, тези морални категории за редно, нередно, правилно, неправилно. Има родители, които
виждат, че детето прави нещо. Ако щете, дори на детската площадка, не знам дали ви се случва, някой дете идва и бие вашето дете. Или просто прави нещо, което въобще не е приемливо. Майката стои, наблюдава и не предприема абсолютно нищо. Не знам имате ли такъв опит, но на детски площадки много пъти, когато съм била с моите деца, обичам да стоя, да наблюдавам. Дечицата като цяло те са страшно любопитни и интересни, как си взаимодействат помежду си. Винаги ми е много интересно да изучавам техния свят. И съм виждала не веднъж и два пъти такава ситуация, в която просто майката стои, вижда какво се случва, вижда, че другото дете страда, вижда, че в този момент нейното детенце няма способност да се самоконтролира и да постъпи правилно. Очевидно той има нужда от външна подкрепа за тази ситуация, но тя просто стои, усмихва се и втига рамене. Другата майка се чувства много неловко, защото някак, сега да тръгнеш да правиш забележка на чуждо дете, а пък да оставиш пък и твоето дете да е жертва също не е приемливо. Всъщност, авторитетното родителство е това, което ще отиде, ще хване ръчичката, ще каже, виждам, че си ядосан в момента заради ситуацията, обаче не удряме. Хайде да поговорим с детенцето, какво се случи, разкажи ми, това е този ангажиран родител, който не се притеснява да сложи забраната, не се притеснява да бъде милостив и благ и любящ и грижовен. Така че всъщност говорим си и си изследваме какъв е този авторитетен родител, къде сме ние, пак казвам, тази схема няма за цел да поставяме етикети, защото те с нищо не ни помагат, по-скоро е като някаква карта, в която да се ориентираме в кой момент къде сме по скалата. Отново повтарям, че всички ние сме и в 4-те сектора и нямаме за цел да осъждаме това, но стремежът ни е всъщност да бъдем те родители, които да могат да обичат, любящо когато е нужно да кажат не, любящо когато е нужно да дадат пък и свободата, за да може личността в нашите деца да се развие. И всъщност от тук ще използвам да направя връзката с друго нещо, за което Таня и Ели говориха, и това е нещо много съществено. Говорихме си за процесите, които се случват вътре в семейството, когато се появи детето. Защото много пъти ние се фокусираме върху децата ни. Включително и на курсовете за възпитание, много пъти акцента се поставя върху процесите с детето, между родителя и детето и така нататък. Но истината е, че тези процеси са второстепенни или производни по-скоро. Извинявам се, само да си изключа. Какво имам предвид? Че детето и начинът, по който той изразява емоциите си, въобще нещата, които се случват с него, са пряко свързани с родителите и с средата, в която расте. И когато ние насочим погледа си единствено към детето, било той с цялата ни любов, с целия ни интерес за неговото развитие, всъщност ние пропускаме, може би, най-важния фактор за това то да се развива добре, а това сме ние. Истината е, че родителството е процес, който е с център не толкова детето, колкото това, което се случва в нас като родители. И това, което също наблюдаваме, не само аз като цяло, психолози и социолози, като явление, че отново махалото е отишло в другата крайност и от едни домове, в които не се е акцентирало толкова върху нас и по-скоро децата в миналото са растяли между възрастните и между другото. Никой не е мислил чак толкова за тях. Общо взето нашите графици и ритмика до голяма степен са се въртяли около ангажиментите на родителите ни, ангажиментите на семейството. Сега има едно такова преобръщане и изведнъж цялото семейство почва изцяло да се съобразява с детето. Когато прави това, кога трябва да отиде там, кога ще се случи това. И всъщност се получава едно такова завихряне и детецентриране, за което децата нито са готови, нито се чувстват много комфортни.
И всъщност това, което така, чисто схематично си мислих как мога да го опиша и да го обясня. Ако имаме съпруг и съпруга, партньор, мъж-жена в една двойка и си говорихме как в тяхната връзка има тази двупосочност и протича любов, грижа, разбиране, общуване, взаимно от двете страни. Когато от тази любов се появи човече, нали, то в началото си е едно цяло с мама. Вътре в нея и някак тук ролята на таткото е по-скоро да обгрижва майката, за да може тя да се чувства добре, да се чувства спокойна, да може да има този ресурс за всичко, което се случва с тялото и с нея, всичко, което предстои. При раждането, да кажем, че бих определила, че се получава ето това, едно движение от вътре в мама до залепено за мама, защото бебчетата в началото въобще не разбират даже, че с мама са отделни единици. Всъщност, раждайки се, така в първите седмици, месец-два, те все още живеят за усещането с пълна святост с майката и затова е толкова голяма нуждата им да я усещат кожа до кожа, да усещат ритъма на сърцето й, да усещат мириса й, да усещат гърдите, да усещат кърмата, милването и гласа и изобщо всичко това, защото това им помага да бъдат спокойни, да знаят, че те не са загубили тяхното всичко, защото мама за тях е всичко. И всъщност тук да кажем, че малко ето така започва да изглежда връзката, защото в този период всички сме преминали през него, знаем, че напълно естествено и закономерно фокуса на майката е върху бебето и това е най-нормалното, най-естественото и необходимото, за да може да се даде старт на този нов живот, да се инвестира в него това, което е нужно като емоция, като грижа, като топлота. И тук от страна на татковците се иска много търпение, защото те са така детонирани от грижата и любовта на своята съпруга. И понякога има семейства, в които ако таткото не е получил в детството си това, което е било нужно и не е зрял, спокоен, възрастен, той тук започва да се чувства много некомфортно, губейки за известен период от време любовта и грижата на своята съпруга. А ако той има нужда от същата грижа и същата инвестиция, айде не същата, но сходна като детето, понякога в семействата се случва да става една конкуренция между таткото и между детето за вниманието на майката. Мъжът иска жената да се върне при него, бебчето е безапелационен в случая, как да кажа, титуляр на вниманието и на любовта на мама. И всъщност, лека по лека, истината е, че порастването на детето е процес на отделяне от мама, което е много важно. Както рязането на пъпната връв, нали, някак слага началото на новия живот и на този все по-самостоятелен път на детето, има една невидима пъпна връв, която може би не еднократно, тя поетапно се осъзнава от майката и се режи, за да може тая слятост да се прекъсне и всъщност детето да е способно да поеме своя самостоятелен път. Но това, което става с отделянето от майката, всъщност, много пъти, къде детето взема позицията си в семейството, това, което много често се случва е, че детето всъщност застава по-скоро тук. И евентуално, ако нещо протича от страна на майката към бащата, много пъти то е някак през детето. Обаче в цялата си любов, аз нямам никакво съмнение, че ние всички правим това в името на детето, заради най-доброто на детето.
Но в цялата си любов ние го поставяме помежду ни. То някак застава чисто символично между мама и тати. И всъщност грижата на мама е насочена към него, грижата на тати е насочена към него. Обаче това, което много често се губи и си мисля, че до голяма степен завишения процент на разводи в последните тук десетилетия има общо и с това. Не казвам, че това е единствената причина, но всъщност съпругът и съпругата губят себе си много често в цялата грижа, еуфория, любов, възторг, които родителството им предлага. А това е една много нездравословна семейна схема. Пак казвам, всъщност децата не се чувстват готови за отговорността да бъдат център на едно семейство. Дори свръхвниманието, с което ние ги натоварваме, не е полезно за тях. И всъщност това, което се наблюдава е, че израстват все повече едни деца, включително това се вижда в училище, които са свикнали да бъдат центъра. Те смятат, че това им се полага и всъщност чувстват много голям дискомфорт, ако са в присъствието на себеподобни, които също смятат, че трябва да са центъра. Нали, тези завишени нива на егоцентризъм, нарцисизъм, ако щете дори вече като личностови разстройства, които се наблюдават, също имат общо с това по какъв начин е инвестирано от родителите едно дете. Добре, Мари, защо в днешно време това е толкова естествено? Може би в повечето семейства се случва тази схема и даже в един момент се оказва неловко родителите, като останат насаме, защото са непрекъснато с детето си или с децата си, и той е центъра, но това някакси сякаш се случва и Аз мога да имам само хипотеза, не мога да кажа защо. Моята хипотеза е, че това е противовес на пък пренебрегването, което ние сме преживявали като деца. Може би децата в нас тогава са си обещали и са решили, че те ще бъдат по-добри родители. И това, което можем да направим е да бъдем по-добри родители по този начин. Който обаче не означава, че е много по-здравословен за детето. Положение, но пак е крайност. Да, отново пак сме в тези... Истината е, че за авторитетното родителство и за зрялата семейна връзка се изискват зрели личности. Какво имам предвид под зряла личност? Във всеки един от нас живее дете. Детето, което сме били ние. И във всеки един от нас това дете все още живее през някои тежки преживявания, които е имало. Истината е, че всички ние ги имаме до един. Просто някои сме по-свързани с тях и те са много по-осъзнати за нас, докато за други това е твърде болезнена територия и изобщо не надникват там. Нямат представа какво се случва с детето вътре в тях. И когато две деца се съберат в семейство, които същевременно може да изглеждат много зрели личности и да функционират в огромни области от живота си изключително компетентно и зряло. Като казвам деца, нямам предвид обида към някой. Това може да са много успешни хора, много интелигентни хора. Това няма абсолютно нищо общо с нивото на интелигентност. Даже и да са им различни травмите, но с травми, като цяло. Когато се съберат в едно семейство, много често, без да разбират, те изхождат от травмата, те изхождат от болката, те изхождат от раната, която детето в тях е получило някога в някаква ситуация или в многократно повтарящи се ситуации. И всъщност те стъпват с едни много добри намерения. Това е, че ние винаги искаме да бъдем най-добрите възможни родители. Никой не тръгва с идеята, аз сега ще бъда ужасен родител. Всички скупнеем, това е най-скъпото, което имаме. Обичаме децата си с цялата любов, на която сме способни, но просто самите ние сме си едновременно и родители и едни деца, които имат да си вървят своя собствен път. И за мен това е разковничето всъщност на доброто родителство. Да осъзнаем, че ние сме родител и дете едновременно и да се научим да бъдем родители на самите себе си първо. Защото когато в нас живее това дете, което не е било утешено, което не е било прието и подкрепено, което не е
знаело, че то е ценно само по себе си, само защото съществува, без да има някакви постижения, без да трябва да блести с нещо невероятно и изключително, а просто защото го има. Когато никой това не ни го е дал в детството, ние можем да изглеждаме страшно уверени, с много високо самочувствие, с много висока самооценка, но това въобще не означава, че вътре в нас няма това дете, което постоянно се съмнява в себе си, което постоянно се съмнява правилно ли постъпва или не. Въобще, защо го харесват и го обичат хората, обичат ли го, харесват ли го, което не може да се справи с емоциите вътре в себе си. Ние искаме да научим децата си как да се справят с техните емоции и да можем да приемаме тези техни емоции. Обаче имаме първо едно дете вътре в нас, което трябва да се научи да осъзнава кога го е страх, кога се съмнява, кога ревнува, всичките тези неща и да се научим това дете да го утешаваме, да го успокояваме, да го прегръщаме, буквално да се грижим за него, за да може то да порасне. Това са, как да кажа, изключително в сферата на терапевтичната работа неща. Не означава, че човек не може да си върви този път и без терапевт. Просто трябва да има очи за това нещо и да ги мисли винаги и през тази призма. Защото малко се отклонявам тук от семейната схема, но просто сега ми текна по този начин мисълта. Ние си говорим, че има моменти, в които децата ни натискат бутони и определено детско поведение предизвиква в нас много висока степен на дразнение, тревожност, гняв или каквото и да било. В тези моменти родителите са много склонни да прехвърлят отговорността върху децата за своето състояние. Ние сме гневни и ядосани, защото детето постъпва така. И всъщност още повече се нагнетяват нещата и там хвърляме върху децата един напълно непосилен товар, отговорността за това как ние се чувстваме. И това нещо срещам нерядко семейства, в които с времето все по-патологично се развива и детето започва да чувства вина и отговорност как се чувстват мама и татко. Или пък единият от родителите. И много да се стараят. Аз затова като чуя за супер послушни деца, леко се притеснявам, защото не е естествено и не е здравословно от една възраст нататък децата да са супер послушни. Това значи, че това дете с твърде много неща се съобразява, твърде много неща преценява и някъде отвън нещо му е вменено. Видите, че децата обикновено са палави, непокорни, такива въобще хитрички и още какви ли не. Това е по-здравословното, отколкото този тип дечица, които винаги са мамо, как си? Сега да не се притесняваш за това. Когато родители особено пък е незрял, детето застава в позицията на родител и на отговорен. И там вече неговия път той е потиснат изцяло. Той започва да обслужва нуждите на своя родител. А децата инстинктивно го правят. Те не го правят, защото са си казали сега аз ще се погрижа за мама и за тати. Те са толкова сензитивни към нас, към нашето състояние, че инстинктивно правят и стават всичко, което е нужно, за да бъдем ние добре. Затова, дори когато имаме трудни моменти, защото това е ежедневие, ние всички си имаме нашите трудни моменти, трябва като цяло да сме бдителни, да не обвиняваме децата за това. Ние сме ядосани, тъжни, гневни, нервни, уморени и така нататък. Не защото децата правят или са това и това, просто защото ние сме такива, деня се е стекал така, но не трябва върху тях да хвърляме този товар. Би било добре инстинктивно да си подрежда стаята, обаче за други са и инстинктите. Този инстинкт обаче нещо го няма. Не сработва. Да, всъщност по този повод има една много хубава мисъл на Габор Мате. Той казва, че не може да виниш спусъка за това, че пистолета гърми. Децата може да се спусъка, обаче ние сме зареден пистолет, когато гърмим. И вие знаете, когато ние сме спокойни, балансирани, отпочинали, каквото и да правят децата, имаме
готини сме, просто нищо не може да ни бутне. И търпеливи сме, и поставяме нещата както трябва. Обаче, когато ние самите сме в фаза, която е трудна за нас, просто детето е достатъчно да направи нещо, което е много по-малко от другата ситуация, обаче това вече задейства механизма при нас и ние гръмваме по някакъв начин. Всеки си има гърмежи, специфични за него. Всъщност поставянето на детето тук някак го прави отговорно за щастието на родителите. Защото всички гледат към него, всички чакат от него. Някак той е центъра на всичко и изведнъж ние натоварваме децата с тази отговорност ние да сме щастливи, защото нашето щастие някак минава през това, те как порастват, как се развиват, какво могат, още по-такива вече в училище какви оценки имат, на какви олимпиади се явяват, пък как свирят на пиано, как пеят, как рисуват, как такова, как онакова. И всъщност в един момент родителят започва да живее през детето, което е поставено в центъра. А пък всъщност семействата сме създадени след като вече мине този период на раждане, първите месеци, годинка, две. Създадени сме така, че тази връзка не само, че не трябва да бъде прекъсната между майката и таткото, ти трябва да бъде още по-заздравена, защото ако в началото ни се е получавало от само себе си, просто защото сме си били само двама и някак естествено всичко си е потичало само взаимно между нас, в нашия дом, в нашата връзка. Сега вече има тук и едно трето човече. И е много важно това човече да си има своята връзка с мама, в която то да отдава и да получава, да си има своята връзка с тати, в която по същия начин да отдава и да получава. Обаче тук горе, началото на това семейство, да има едни мама и тати, които, освен мама и тати, са съпруг и съпруга, които все още инвестират в своите лични отношения, които все още полагат усилия за това да си доставят един друг радост, да намират време, за да се изслушат един друг, да чуят, да споделят кой къде е, какво му се случва в живота, кой какви трудности преживява, кой какви радости преживява, да имат своите моменти за интимност, да имат своите моменти за ухажване, да имат своите моменти за щастие. Защото когато мама и тати са щастливи, спокойни, в хармония, това е най-големия дар, който можем да подарим на едно малко човече. Тогава света му е подреден. Има мама и тати, които са над него. Тук говорим за иерархията. Защото привилегията на това да си над е свързана с отговорност. Децата растат спокойни, когато знаят, че не са пуснати на самотек и че ако нещо е опасно за тях, те ще бъдат спряни. Така че този авторитет тук, той не е самовластие, той не е власт, с която да злоупотребяваш спрямо детето, а това е тази отговорност, която дава спокойствие на детето. Така че то може да си позволи много да експериментира, защото знае, че ако прекали и стигне една граница, която вече е опасна, има кой да му каже, тук вече е опасно. Споделях ви на вас експеримента с детската градина, нали? Има направен такъв експеримент с дечица и сградата на една детска градина. Това е Вики, само извинявайте, ще я отворя. Какво представлява експеримента? Първо слагат камери и наблюдават дечиците къде си играят във времето за свободна игра на двора. И това, което наблюдават изследователите, е, че децата редовно се скупчват около оградата. Страшно им е интересно какво има навън и те постоянно щъкат там, надничат се, нещо си чувъркат, чоплят, правят обаче около оградата. В момента, в който махат оградата на тази детска градина и вече няма граница, всичко е позволено, децата се скупчват около сградата, защото те вече не знаят докъде е безопасно и откъде нататък става опасно. Оградата, авторитета, забраната, рамката всъщност дават спокойствие на детето. Това е възпитание. Иначе, това е възпитанието и това е нашата роля като възрастни, защото иначе ние натоварваме децата с отговорността да взимат избори, за чието последици те не са дозрели. Не можем да им позволим да правят определени избори, защото резултата от тези избори
е твърде тежък, за да могат те да го понесат. И много родители така... Здравейте! Много родители дори си измиват ръцете, грубо казано, с това, ама аз му давам свобода, за да може то да се учи да съзрява. Да, това е много ценно, обаче тази свобода винаги трябва да е в рамките на допустимото за възрастта. Не можем да дадем на едно двугодишно свободата, нали, да прецени определени неща в своя живот, за чието последици от тези решения то няма да е готово, и това не е никаква мъдрост от страна на родителя. Нали? Това е по-скоро липса на поемане на отговорност. Така че всъщност тази схема, това, което си мисля, понеже ще следват сега месеци, в които няма да се виждаме, много ни насърчавам, включително и мен, да разсъждаваме върху начина, по който функционира нашата семейна система. Да наблюдаваме къде поставяме детето в тази система. Какво се случва между нас с партньора ни. Има ли тази иерархичност? Защото включително тази вълна от деца, които не могат да приемат авторитетите и забраните, също е една последица от липсата на авторитет в къщи. Не знам доколко общувате с млади хора, но много рязко е спаднала способността на младите и даже вече не чак толкова млади хора да уважават авторитет. Когато мама и тати са авторитет, когато те самите носят отговорност за своето щастие, за своето спокойствие, за своето емоционално състояние. Както казах, много е важно да следим как реагираме в трудните моменти с децата ни, в моментите, в които те са непоносими, в моментите, в които са ни много трудни, без значение дали това ще е тръшкане, без значение дали това ще е някаква истерия, категоричен отказ да приемат пък наша забрана, която сме поставили, или каквото и да било друго. Нали, пак да си изпомняме за спусъчето. Да, те може да се спуска, но ние, с какво ние сме заредени? И ако не можем в този момент да отработим тази ситуация, да знаем, че това не е по вина на децата. Те нямат отговорност как ние се чувстваме в този момент. Значи в този момент ние трябва да се погрижим за себе си. И е много важно, когато поставяме някаква граница, нали, примерно като намаляването на играчките, да не го правим като наказание. Да не го правим с гняв. Ти, понеже не си подреждаш, аз сега ще ти взема играчките. Не, напротив. Нали, това няма да помогне на детето да съзрее за потребността да подрежда. По-скоро това е в негова подкрепа. Виждам, че на този етап ти е трудно да поддържаш стаята си подредена с толкова много играчки. Затова за сега ще отделим тези или ще приберем тези. Но самите ние да сме с уважение към детето, а не с желание да му отмъстим за това, че то не ни е послушало или ни е причинило някакво неприятно наше състояние. Така че това с алармата е много хубаво, защото пак не сме ние човека, който слага забраната, а има един външен фактор, който е независим от нашето субективно преживяване, от преживяването на детето, просто часовникът, той си извънка, като минат 10 минутки. Защото понякога 10 минутки за едно дете и 10 минутки за един възрастен са различно време. Въпросът, че някога му казвам 5 минути да слагам на таймера 3, защото той още не познава. Това не е добро. Той още няма това усещане за време. Всъщност, не знам, че не е хубаво ние да тук го подвеждам. Ние тук си говорихме за истината по-предния път, мисля, че беше. Много е важно да казваме на децата истината. Тези малки хитринки изглеждат безобидни, обаче те създават една атмосфера и подронват авторитета на родителя. Ние си мислим, че те са малки, но истината е, че това е голямо неуважение към детето. По-добре да му кажеш, слагам ти 3 минутки и да бъдат 3 минутки, отколкото да му дадеш едно обещание, една заявка, пък да не сме верни и искрени на това, което сме казали. Така че тук, понеже ние искаме децата да са искрени с нас, ние първо трябва да сме този пример и да сме искрени с тях. И наскоро
Давам примери, просто защото някак по-ясно описват, но наскоро дъщеричката ми беше много болна и трябваше да отидем на празник на наша приятелка, която чака бебе и трябваше да се разбере какъв е пола на бебето. Дъщеричката ми е на 4 нещо, съответно много се вълнува от бебето, от бремени, празник, балони и други деца. Въобще много се радваше, че ще бъде на този празник. Обаче беше в състояние, в което не беше уместно да отиде. И всъщност след вече там 5-ти ден с висока температура я взех с колата, за да закараме нейната баба до гарата, за да има някакво излизане, защото 5 дни не беше излизала от вкъщи. И на връщане трябваше да й кажа, че аз и брати ще отидем на този празник, а тя и тати ще останат вкъщи. И първо в мен инстинктивно се задвижи един механизъм, в който да изпестя истината. И някак да замажа положението, така че да не знае къде отиваме с брати или най-малкото, понеже не бяхме говорили за това нещо в последните дни, като очаквахме да видим как тя ще се развие, надявахме се, че ще се оздравее, че ще може да дойде. Тоест, тя може и да не си спомни, че точно в този ден е събитието. И следващия момент аз осъзнах, че истината е такава каквато е и че аз ако в този момент я излъжа или замажа нещата, всъщност я лишавам от опит в нейния живот. От опит, в който нещо, което тя много иска, не е реалистично. И този опит е ценен. И аз в стремежа си да я защитя и да облегча нещата, всъщност ще я ограбя. И бях много искрена с нея и се подготвих да понеса нейната емоционална реакция, да понеса тъгата и да понеса разочарованието и да стоя докато тя плаче, докато ме умолява, докато страда и така нататък, но в крайна сметка го прие и разбра, че е така. Донесохме и балонче, и парче торта и остана с тати вкъщи. Така че лъжата в нито един момент не е добро решение за... То като цяло не е добро решение в живота ни, в което и да било, в който и да бил аспект, но пък категорично няма никакво място между родител и дете, защото подкопава едно доверие, което трябва да бъде много, много солидно от наша страна. Децата трябва да знаят, че ние няма да ги вълшебен трик. Просто единствената алтернатива е да й кажеш истината и да бъдеш до нея максимално колкото времето ти позволява, за да си преживее страданието, че днес ще се случи това, което ни е по вкуса. Няма трик. Трик е да бъдеш искрена и спокойна. Защото сякаш дори начинът, който го каза, сякаш ти си го казва дори с леко неудобство или с твърде приповдигнато настроение, което също може да предизвиква в нея това, защото нейното преживяване пък не е толкова приповдигнато и малко сте в дисонанс. Ти си, отиваме на градина. Нали, докато тя всъщност въобще не е в тази еуфоричност. И... Аз просто искам да избегна нейното тръжкане и отказ и така. Ама ще трябва да минеш през тях. Просто трябва да минеш фронтално през тях. Да си кажеш, Бела днес е в това състояние, в което не иска да ходи на детска градина и сигурно много и липсвам, но реалността е такава и аз сега ще трябва да понеса това, че тя ще е много разочарована и много ядосана, че трябва да ходи на градина. Усещането ми е, че е добре, нали, това е знак за мен, е добре да намеря време да прекара повече време. Да, но да й обещаш нещо реалистично. Да си дадем ден почивка, да сме заедно. Да, това би било страхотно, но когато обещаш нещо, то наистина да е нещо, което ще се случи. Не е космически кораби. Ами да, много съжалявам, Бела. Днес не ти се ходи на детска градина, но моите планове не позволяват днес да останем заедно. Но в петък мога да те взема на обяд, така че след обяд ще бъдем заедно. Ако можеш, в петък след обяд. Да. Ако не, тази седмица няма да мога, но при първа възможност ще отделя време с теб. Какво искаш да правим тогава? Отивате вече в преживяването. Отместваш пак центъра, обаче не го отместваш през лъжовното. Кажи ми, когато имаме ден заедно, какво искаш да правим в този ден? Къде искаш да отидем? Това имаш признаване чувствата на детето. Виждам, че си разочарована, разстроена. Имаш признаване нуждата на детето. Нуждаеш се от повече време с мен. Нуждаеш се да ти обърна внимание. Разбирам. Не мога да го направя сега, обаче при първа възможност ти обещавам, че ще го направим. Какво ще правим там? И там вече фокуса е в нещо много позитивно, което обаче не е лъжа. Да направим, за да не повтаряме по десетки пъти едно и също нещо. Как да ни накараме
Да, това, което си казахме всъщност е, че ние сме ги научили, че има този период, този интервал между първото казване и избухването ни, в когато те вече чувстват, че трябва да се задвижат. Така че начин е първо да спрем да повтаряме по много пъти нещо и второ да си помислим как този въпрос да стане важен за детето, а не за нас. Или когато говорим за подреждане, в случая дадохме примера с играчките. Ако детето не иска да подрежда играчките, може би то няма нужда от толкова много играчки. Така че го информираме, може би дори заедно редуцираме играчките. Трудно е, много е трудно, когато все пак остава важното за нас, да тръгнем за някъде на време. Честно казано, може би тези моменти, в които закъсняваме за работа или за среща, пък децата не искат да се обличат, са най-генериращите напрежения в нас, просто защото тогава е много трудно да намерим какво да е важно за детето, защото за детето не е важно, че ние ще закъснеем за работа или че ние ще закъснеем за среща, то си е в неговия свят, иска да си строи с лего, иска да си ближе закуската, не да я яде и си обува чорапа 1 час, нали, примерно, защото си мечтае за нещо. Може би тогава, в тези моменти, там наистина, поне аз не съм открила каква да ми е стратегията, така че да е важно за децата ми, а не за мен. Ние да се наложителни. Да, и спокойни. Там съм инвестирала по-скоро в посока емпатия от тяхна страна към мен. Тоест, в по-спокойни ситуации съм им обяснила как аз се чувствам сутрин, когато съм притисната от времето и когато не получавам тяхното сътрудничество. И всеки път, когато има дори малки подобрения от тяхна страна, аз го отчитам с голяма благодарност. Защото това в случая е жест към мен. И това видях, че имаше много добър, много положителен ефект, защото дъщеричката ми създава такива предизвикателства. Вече го минахме този период и ми е много до болка познат. И всъщност, когато пък имаше сутрини, в които тя се оправяше, аз и благодарях и бях искрено щастлива за това колко леко и хубаво са се случили днес нещата с нея. И видях, че все повече започнаха да зачестяват тези моменти. И поощряваш хубавото и доброто. Да, защото в случая то наистина е важно за мен. Аз не мога да им прехвърлям на тях нещата и просто ги моля да ми сътрудничат. Искрена съм и казвам, деца, аз днес в 8 часа трябва да отключа примерно детската градина и ще се чувствам много неудобно и неловко, ако трябва родители и деца да ме чакат. Аз имам нужда от вашето сътрудничество. Разбирам, че в момента ви се играе, разбирам, че сте сънени, аз също съм сънена. С какво мога да ви съдействам, за да станат нещата по-бързо? Защото в такива моменти обикновено винаги оставям дъщеря ми сама да се облича, оправи и така нататък, защото тя може да го прави. Но в такива моменти аз самата съм по-отворена за сътрудничество. Защото аз имам нужда от тяхното сътрудничество и е хубаво да е двустранно. И я питам с какво мога да ти съдействам, за да можем по-бързо да се оправим. И тя примерно ми обуй ми този чорап. И аз казвам, окей, аз ще ти обуя този чорап, ти ще си обуеш други и ще се облечеш. И тя някак се чувства уважена, видяла е добронамереност от моя страна и тя самата е много по-отворена, също пък да откликне със същото спрямо мен. Така че тези моменти по този начин съм успяла да ги овладея. А пък в другите моменти, в които трябва фокуса да си остава в децата и може да е там, нали, примерно, ако е детски рожден ден, за тях е важно да са на време, не е важно за мен. Тогава не бих обула чорапа, примерно, защото те трябва да са двигателя. И просто трябва да знаят, че ако се бавят, те ще закъснеят и ще изпуснат част от играта с децата. Нали, тогава аз съм готова да сътруднича с себе си и с моята готовност. Аз ще бъда на време облечена и на вратата с ключовете. От вас зависи кога ще тръгнем. И като се случи няколко пъти да закъснеят, ние примерно моя син мрази да закъснява вече. Той е супер такъв организиран, стегнат. Дъщеря ми също, ако е нещо, което е важно за нея, успява вече да си менажира така нещата, че да си е много бърза и всъщност да са готови на време.